Здравейте! Днес ще говоря за международната логистика и нейното значение за маркетинга. Логистичните системи са сложни, комплексни създания, които изискват изключително внимание както при тяхното създаване, така и при експлоатацията и анализа им. Логистичните системи често са обект на нападения, тъй като биват използвани за пренос на оръжие от хора, които планират понякога терористични атаки. Тези системи са истинските слаби места, както за фирмите, така и за съответните държави. Например, морските пристанища. За САЩ около 95% от всички международни стокови пратки пристигат по море на 361 пристанища, които са разпръснати по крайбрежието на цялата страна. Хиляди други пратки се доставят с камиони и влакове. В повечето случаи контейнерите са обезопасени само с печат, който лесно може да бъде счупен. Нуждата от нови мерки за сигурност за международните пратки да засегне способността на фирмите ефективно да планират международните си превози. Нещо трябва да контролират не само дали нещо липсва, но и дали не е добавено нещо по време на транспорта. Интересна категория е така наречената логистика на връщането или обратна логистика. Един дял от логистиката има все по-голямо значение, което проистича от необходимостта от опазване на околната среда. И това са системите за обратно събиране на продукти. Такива системи подсигуряват не само снабдяването с продукта, но и изтеглянето му от употреба за последваща употреба, рециклиране или складиране. Правителствата създават правила, които държат отговорен производителя за складирането на продукта след като излезе от употреба. Компаниите трябва да се научат как едновременно да постигат икономическите си цели и да опазват околната среда. Тъй като конкурентоспособността е все по-зависима от ефективното управление на разходите, полето на логистиката и снабдяването от все по-голяма важност, защото международната дистрибуция обхваща между 10 и 30% от доставната цена на международната поръчка. Международната логистика трябва да работи с големи разстояния, нови променливи и усложнения поради специфичността на различните държави. Международният търговец трябва да познава транспортните инфраструктури на страните и различните начини за транспортиране, като въздушен и корабен транспорт, за да може да се съобразява с изискванията на клиента. Като допълнение на икономически фактори, като местни закони и регулации, оказват голямо влияние при избора на подходящ транспорт. Търговците също така трябва да вземат под внимание много фактори, за да развият международната политика на запасите, която да може да бъде използвана и като инструмент за стратегически менеджмент. Маркетологите трябва да се справят с проблемите с складирането в различни страни и да определят къде да позиционират запасите от стоки. Опаковането е също от съществено значение, защото то осигурява сигурното пристигане на стоката на крайната дестинация. Трябва да се съблюдават промените в климата, превоза и така нататък. Менеджментът на международната логистика е от все по-голяма важност. Международният търговец трябва да вземе под внимание предимствата и недостатъците, които революцията в съвременните информационни технологии донесе и причини в тази индустрия. Ключ към определянето на конкурентоспособността на една компания все повече зависи от добрата логистика. Компаниите трябва да мислят за нуждата от развитие на системи за обратна логистика, тъй като връщането на стоки от страна на клиенти и рециклирането го правят неизбежно. Иновативните подходи при дистрибуцията ще определят нови начини за обслужване на пазара. Когато големите продавачи на дребно развиват по-сложна система за доставки и преподреждане, тях ще могат да работят само доставчиците, които могат да отговорят на изискванията им. В същото време фирми, които са предоставили услуги като бърза доставка, да бъдат ограничени в прилагането й заради засиления граничен контрол и съображенията за сигурност.
Електронни търгове, от друга страна, позволява малки фирми с по няколко служители да навлязат на международните пазари. Такъв е примерът с Evertech Computer Corporation от Сан Диего. Компанията продава нови употребявани компютри и части за тях в над 80 страни по света. Понастоящем износните продажби представляват 20% от общата печалба. Основата на успеха е интернет сайта за електронна търговия, който се зарежда бързо и е в състояние да помогне на доставката на стоки в реално време и позволява на потенциалните нови дистрибутори да правят онлайн заявки. Успехът на страницата от своя страна се дължи на специалния подход към сделките на Джон Ортли, който е мениджър по международни продажби и изпраща много имейл оферти на настоящи и потенциални клиенти и поддържа телефонна връзка с всеки от тях. Компанията също е член на BuyUSA.com, уебсайт за електронна търговия, който е гарантиран от правителството на САЩ. Страницата обслужва 90 страни и над 20 000 клиенти. Също така рекламира Evertech на международни търговски изложения. Понастоящем фирмата изисква клиентите да плащат авансово преди стоката да бъде изпратена. Повечето от клиентите обаче работят на зараждащи се пазари и не биха допуснали риска да изгубят инвестицията си. Това предотвратява гаранцията от правителството при нереализирана доставка. Клиентите могат да потърсят помощ от търговския отдел на местното американско посолство. Както казва Ортли, светът се смалява и става все по-лесно и по-малко скъпо да се прави бизнес на глобално ниво. Участието на международните пазари става все по-масово, както за големи, така и за малки фирми. Фирмите, които изнасят, имат по-бърз растеж, по-продуктивни са и техните служители печелят повече. Разбира се, дейност на позната среда повишава и фирмения риск. Затова компаниите се нуждаят от предварителна подготовка и приспособяване към възможностите на международните пазари, за да се превърнат в дълготрайни участници на тях. И така, скъпи мои приятели, в моя канал Дневниците на професор Навяна Кръстева аз правя съдържание за маркетинг, за нещата от живота, интервюта с интересни личности всеки ден. Ако това съдържание ви допада, моля, абонирайте се за канала. Прекрасен ден!